Уважаеми колеги, темата на проекта е експериментален остров трети взаимовръзка сечниковата функция, влияние на естрабиол и глюкозостимулиращ хормон. Той е работен от два колектива, департамента по имунология към Института по имунология и катедра по имунология към медицински факултет на Медицински университет София. Остров артритът е едно от най-разпространените дегенеративни ставни заболявания, което довежда до обездвижване при възрастните индивиди и което е свързано с големи социоекономически загуби. Комплексният характер на това клинично състояние определя и липсата на високоефективни средства за лечение. Нарастването на случаите на остеоартрит след 50 годишна възраст се случва по-често при жените, отколкото при мъжете, като изследванията показват, че естрогените са един от факторите, които участват в прогресията на заболяванията и могат да имат протективен ефект при костната резорбция. Заболяването има мултифакторен характер, включващ разрушение в ставата, нормално тегло, възраст и наследствени фактори. Клиничната картина на остеоартрита е свързана с болки в ставата, отслабване в ставата и могат като обратен ефект могат да доведат и до пълна загуба на ставната функция. Ние използвахме експериментален модел на остеоартрит при мишки, предизвикан чрез вътреставно инжектиране на колагеназа. Третирането с естрадиол се извършваше перос в различни дози и в две различни схеми, едната от 0-я ден, едната от 18-я ден на артрита, която съответства на неговата активна фаза. В серума сме определили хормоналните нива на естрадиола, глюкозостимулиращия хормон и остеоглуцин. В ставата и яйчниците сме правили паралелни изследвания за хистопатологични изменения и експресия на 4 ремодулиращи фактора. Костният мозък е подложен на факс анализи за определение на различните популации клетки, по-точно техните промени в резултат на артрита. При артритните мишки се наблюдаваха в клиничната фаза типични изменения, като възпаление на синовиума, хиперплазия и деструкция на хрущяла и най-важното образуването на остеофити. При различните схеми на третиране, като най-добър ефект се получава при третираме с 4 микрограма естрадиол дневно в продължение на 30 дни. Синовиума е чист при тази схема. Хрущялните разрушения са минимални и не се образуват остеофити. При тази схема, при анализ на костно-мозъчните клетки, установихме, че имаме увеличение на популацията на клетките, експресиращи маркер CD62, който е характерен за мегафагоцити и тромбоцити, и популацията клетки, експресиращи РАН, който е характерен за остеопластите. При напускане на костния мозък, мегафагоцитите засяват в синовиума,
освобождава голямо количество тромбоцити и предизвикват дълготрайно локално възпаление. Съответно, клетките, експресиращи ран, достигат до ставата, там озряват и предизвикват съответно ерозия на коста. При третирането с естрадиол имаме силно инхибиращ ефект върху тези два процеса. Съответно, тук се представяме костно-мозъчни клетки, които са култивирани в продължителен период и са стимулирани в остеопластогенни условия. Клетките, получени от артритните мишки, показват по-висок процент на диференциране в мезенхимни клетки, докато и в фибробласти, като естрадиол оказва влияние при диференцирането на мезенхимните клетки, но няма ефект при диференцирането в фибробласти. Ето тук се виждат и гигантски остеопласти, които са в групата с артрита и които липсват почти в групата при третиране с естрадиол. Освен това, изследване ефекта на артрита върху цитоскелета на лимфоцитите, като бяха използвани антитубулинови антитела, които анализира за анализ на биотичните кретина, фолоидин за анализ на активните шапки и хеоксидовизуализация на хроматина. Като бяха проследявани следните показатели, състояние на биотичната кретина, морфология и размери, морфология и размер на активната шапка и състояние на хроматина и разполагане на хромозомите в вратеното, като по отношение на последния фактор, не установихме разлики в различните групи. Овоците, получени от мишки с артрит на 31, се отличават с големи миотични кретина, с широки полюси. В сравнение с контролната група, финовите шапки са с нормална форма с размер съобразно ретината и реакцията с фалоидин дава един активов пръстен в овоплазмата, който е свързан с активната шапка. Съотношението между овоците в метафаза 1 и 2 е равно, делът на дегенерирани овоците е много нисък, около 3%. Когато овоците са получени от мишки без артрит, обаче се третираме 30 дни с естрадиол, наблюдаваме големи и широки миотични кретина. В сравнение с контролните, активните шапки са нормални съобразно вратеното и в овоплазмата се наблюдават тубулинови звезди. Зрелите овоцити в метафаза 2 са леко понижени в сравнение с тези метафаза 1 и дегенерираните клетки в сравнение с предишните, които бяха от 3%, са около 17%. А когато имаме мишки с артрит и третирани паралелно с естрадиол, се наблюдават големи бретина с широки полюси и звездовидни тубулинови центрови в цитоплазмата. Активните шапки са с нормална форма, като овоцитите в метафаза 1 и 2 са в равен процент, обаче делът на силно незрелите или дегенерирани овоцити е много висок, над 50%. При сравнение на двете схеми на третиране от първия от 18-я ден на артрита,
наблюдавали характерни особености, свързани с остеоартрита и третирането с естрадиол. И при прилагане на естрадиол от 18-тия ден на артрита, плазмата на овоциците от тази група няма проблемни звезди, но повечето миотични плетена имат частично неподредени нишки на 65%. А липсват и активни пръстени, свързани с шарките. Това е обобщена схема на различните групи. Може би трябва да се отбележи високия процент на дегенерирани клетки при овоците при паралелно третиране с естрадиол. Въобще ние може да кажем, че сме установили схема за третиране с естрадиол, при която се постига потискане на синовиалното възпаление, деструкцията на хрущяло и образуването на остеофити. Тези ефекти са свързани с намалена загуба на противопликани и глюкозни пропликани и с понижена експресия на фосфосмат. За сега сме изследвали само този фактор. Останалите три остават за втори етап. И са променени съотношенията между различните популации в костния мозък, мезенхимните клетки, фибробластите и остеопластите. И колагена за индуцирания артрит е свързан с промени в размерите на миотичните времена и активовицата скелет на овоциците. Като не са установени значими разлики в размерите на миотичните времена и морфологията на активните шапки при сравнение на двата режим на третиране. По проекта в момента са направени три научни публикации и две участия в научни форуми. Благодаря ви за вниманието.